Искам наистина първо да се присъединя към факта, че и към вашия призив да почетеме човека, който е загинал вчера по време на изпълнявайки своя дълг като граничен полицай и да дадем нашите съболезнования към всичките негови близки. Този тип трагедии трябва всичко, което от нас зависи да направим, да не се повтарят. Това, което искам да ви уверя, че ние дойдохме тук, продължавайки нашите принципи и обещания за един конструктивен диалог, като двата принципа, които ни водят. Първият принцип е, че обещанията преди изборите ние трябва да ги изпълняваме и след изборите, и това искаме да го въведем като стандарт за Продължаваме промяната, но и за българската политика. И вторият принцип е да направим всичко възможно, от която и да е позиция, така че да намерим решения за българските граждани, които са ни излъчили тук. В този смисъл ние оставаме на много ясна позиция, като конструктивна опозиция. За всички, които ни гледат, да бъде абсолютно ясно, че това не е разговор за подкрепа на първия мандат. Не искаме и вас да ви даваме грешните очаквания. Няма да подкрепим първи мандат, но това, че сме в този голям състав, показва нашето голямо желание от ролята си като конструктивна опозиция да работим така, че истинските решения, които всички очакват извън тази сграда, да бъдат случени. В този смисъл ние и благодаря, че сте се запознали толкова детайлно с нашите приоритети. Те са приоритети на конструктивна опозиция. Разбира се, имаме цялостна програма, както и вие, и сме готови да работим и по други приоритети. Но ние ги разделихме реално на четири основни приоритета, както и вие вече ги казахте някои от тях. Увеличаване на доходите и социалната политика, сигурност, облекчение за бизнеса и фискална дисциплина, антикорупционно законодателство и външна политика. Това, което бих искал дори в днешната среща, и се радвам, че и господин Кирил Ананиев е тук, да ви дадем една кратка презентация, в която да покажем, че всъщност, ако се сложат правилните икономически параметри, 16-те политики са в синхрон, без да трябва да правим компромис между бюджетна рамка и дефицит под 3% и възможността за всичките тези социални плащания, които ние сме заложили. Много е важно да се каже, че докато бюджета, който имаме за 2022 година, изпълнява идеално ролята си за тази година, няма как стар бюджет да изпълнява същата роля за следващата година. Най-малкото защото икономическите параметри се променят, има инфлация. Само като пример, минималната работна заплата може би е била добре да бъде в 2022 година 710 лева, но 2023 година тя трябва да се увеличи. Няма как да оставим тези хора под линията на бедност със съществуващата инфлация. Едновременно с това, подобно и с пенсиите и с другите политики. Така че моята молба в момента е да отделиме няколко минути, да ви покажем основни параметри, няма да влизаме в голям детайл, в който да покажем, че темата, социалните политики, едновременно с това помощите за бизнеса и фискалната дисциплина всъщност не са в противоречие един с друг. Да се фокусираме върху спорното от безспорното. Мисля, че това ще бъде далеч по-конструктивен диалог, защото ние категорично смятаме, че българските граждани трябва да бъдат подкрепени на прага на зимата. Нашето разбиране е, че най-важната подкрепа за България в този момент е решаване на политическата криза. Да, не възприемаме този разговор като разговор за подкрепа за правителство с първия мандат или коалиционно правителство между Продължаваме промяната и ГЕРБ. В този смисъл не сме с грешни впечатления от тази среща. Струва ми се обаче, че е много по-важно, ако намерим базов консенсус
по различните точки. След това да търсим възможности за конструктивен разговор. Може и днес да е, може и следващата седмица, но може да опитаме и да привлечем колеги от другите парламентарни групи. Защото бюджет или антикризисни, антиинфлационни мерки се приемат с широко мнозинство. Нека заедно да търсим това парламентарно мнозинство. Колегите от БСП за България също имат много сериозна социална програма. Ние сме готови и с тях да водим подобен разговор. И с всички останали парламентарни групи, защото всички те са излъчени от българските граждани. И мисля, че ако търсим начин как най-накрая да уплътним смисъла на силата на съединението, това е една добра стъпка.